Значи, тук ви правим един ден след моя рожден ден. Да. Оле, много днескаме. Не знам, но неделя ще още повече. Ще повече се напием. Не, цървия е много скучен днес. Но да е скучен, защото беше само част от папата и мама и тачи. Много да правим дали ми в момента съм потръгна устните ми. Не знам. Гледам пелите на зомби. Приличам се на едно. И така в неделя ще има много повече екшен, много повече купон. Ще имаме много повече хора. И ще е точно в тази стая. Размам, пак нямам нищо. Ще правя. Защото ще имам много труд. Да мога да оправя. Пресъпсвам. Ще ми плитките. Да, се много да остана до неделя. Иначе, пак ще карам да ми ги правят. Така. Иначе не знам също, ако ще това явно се спечела. Не съм те, но ще какво си. Само бързо. Плани? Кога замисвам, не знам. Така се едно, пак се продължава да го слагам. Така че в момента е 11:15. Така в момента е 28. 11 година. Вчера беше моят рожден ден, но в неделя така на пътъчетка, любите и розата. Те също са толкова малко, защото те са най-свясните от моите приятели. Да, т.е. любито и розето, те са на мама на приятелката деца. Тоест на мама, най-добрата приятелка, може да се каже, деца. Така, седно. И скупина съм в моята стая. Ще си някакви кри, може би подаръци, криница, ще да се казвате. Сега ще смисля някакви гри, мога да им правя гри. Ще го снимам всичко това. Да, ще го снимам, бъдете сигурни, че ще го видите. Може и във Facebook да напишам, да направя снимки да кача. Може и с веб-камера, може и във факта да откопавам въпроси, ако ме обичате или правите нещо друго. Да, седно. Така. Сега как започва деня ми? Ми от хъркането. Ето, става разгодница или от най. Да се спусне, после стана към входа и вам пия. Ще домашни. Да ви кажа колко аз съм от седмиците. Още не съм си оправила чантата. Да, пичкала съм. Има плакати, не съм това, ще съм го сложила. Е тук. И то не знам що. Но все едно. Глава. Това също ми друг плакат от това страна. Все едно. Тихо. Все едно. Им пука. О, 4 минути. Не, когато си беше косата вече трясна. Ще разписание чула в миналата година. И се правим косата. И слагам тази пудра на лицето. Да, не знам. Едно. И сега посрещам раницата. Правим стаята. Вижте, за нещо страна под основи на ота. Не мога да внимавам по причината, че май старах и не искам да внимавам, защото не е да се прави в целия ми живот. Не знам. Сериозно да съм се облякла, няма да ходя с пазяки, просто не е студено и съм го навлякла. Я
няма да ви казвам с какво ще ходя отдолу, поради причината, че като ми е студено, свице на следния ми ден ще съм много яка, наистина. Дано. Така ми ви кажа, че съм поканила тези хора. Защото мисля, че те не ме използват. Не казвам, че трябва да ме използват, просто те са ми най-естествените хора, които винаги се кана и от миналата година почнах да ги кана и моята практическа се ме каня всеки път ми даде любите ръсто. Миналата година чак на рожден ден, не знам, на 22 декември, те ще ме поканят. Да, следно. Така. Няма това. Това не е малко тупики. Значи, ако искате да абонирайте се към моят канал, за да можете да видите другите ми клипчета, които ще ги правя на партито. Какви ще има, какво няма да има, как ще снимаме, други клип сигурно ще бъде към 10 минути, може и повече, може и 15, може и 20, така че заделете си в понеделник достатъчно време. Така, сега какво още, няма друго, не знам, едно, това е от мен, много ми е тъпо, това правят тези клипчета, едно, това е, така, значи сега още ще слежа някаква тъпотия. Знаете, нито слагам спирала, нито слагам грим, нито не слагам, само тук слагам пудър. Това пудър сигурно за лица. Едно майлно сиром. Сега много ми е тъпо, тук съм сложила дядо Коледа, защото ми е много тъпо, много ми е тъпо, наистина хора, абонирайте се за канала ми, за да можете да ми стане малко по-весело и да качвам повече клипчета. И да виждате повече тази видео снимка.